За малкия Тайсън иска да нокаутира баща си. Подготвя се за баща си. Да нокаутира баща си. Малкият Тайсън. Това е малкият Тайсън. Малкият. Нейте хора какво умее. Не, за тук говориме. Слагаме това тук. И прави малко опахът долу. Куше! Опрахът! Куше! Опрахът! Куше! Опрахът! Куше! Как? Дай! Шампион е тук! Хора! Той не победи. Но вече е машина. Гледай, че е машина. Машина стана. Иска да нокаутира вече баща си. Аз не мога спирам, иска да нокаутира баща си. Браво, шампионе. Добре, дай ми минутка.